Здравейте, аз съм Go33. Днес ще играем Майнкрафт с моя приятел Ред. Той е тук до мен, обаче сега е странно да говори заради това. И сега сме. Този тук, гледайте. Ред, деца пише сега, той се е сменил скина, само че пише със 20, обаче сега е сменил той. Аз съм с Go33. Искаше първо да се представи като Ред и после да се представи като Сергей 20. Да. Просто сме се сменили скиновете. Не, аз я дам. Абе. О, ти долбой ли искаш, Ела тук е. Ух, че тя са перна. Да ви кажем, той заметна от едно високо, много високо място. И остана на едно сърце. Живя още не му е късно. Значи, рано му е да умрела. Ари, моля, едната, няма ти да молята. Ари, телепортни Сари. Вижте какви са работите. Ябълките са мои. Имате даден. Крафт. Той гипа един човек, дето сега може да отидем пак да сърдим. Аре да отидем. Ето от тук скочи, обаче не. Къде е друг от ми място да скочи? Не, иде. Оте, тук къде скочи? Ей, там, скочи добре. Аре, вземи си ките, бе. Или не. Аз такива повече. Еде по-толкова, бе. Аз можех още едно нещо да дай. Да, клипа може да снимаме 10 минути, не се знае. Аре! О, дай по-карта. Няма, те са мои, къде ми трябва. О, тега, зайче. Майче е така. Не може да се гипа. Той е много по-развит от нас. Само да ви кажа, ако познавате Българен Крафт, ако да познавате сервер за Майнкрафт, ние... Само да знаете, да на Никрики канала, пратете това, защото се чудим още много искаме от бая време не сме играли. Поне от 2 години вече става. Да. Аз тогава бях даже на 7 години. Да. Отивам да се вдия с скелет. Той не може да ме докосне. Аз се... Аз стрелите съм се прибрал, бе. Аз съм доколо. Къде, бе? Я искам и аз. Дай ми я. Аз то не отида на Warp XP, бе. XP. Няма Warp XP. XP. Да. Аре, пъзите, бе! Кой ти е пуснал? Колко много глави! Еми... Какво става, бе? Пъти ми е лето. 2 глави имам на зомби на такова. Да и канеш. Аз отивам в кома.
не мога да седя. Чуйко, как говори? Не мога да говоря. И аз сега мога, обаче не искам, нали? Чакай, аз че това казаха. Хора, пред Владко не казах. Майче, го трябва да се търся. Слаб съм. Дай да разгледам варфите. Ю, аз имам варфите. Тук ще... Некой... Аз... Как не се према? Пита ли влязоха? Аз да поставя главин. Ай, какви бе? Главина, но се... Абе, не ги приемат, бе! Всеки човек може да се вземе. Аре сега, не дей сега. Мазня. Сервис 21 път не се мазнеше. Кога? Искаше да играем, а казах не. И той, аре, аз казах добре, аре. И той, колко си сладък, Аз съм на Джум. В този сервер днеска влязохме, търсихме кой, обаче този намерихме. И сега играем. Който знае сервера за Егор, да пише в коментарите. Да, аз играех, обаче ме не му пускат в той, защото съм бил добър, а пък аз какво беше доброто, само някакви тъпи айрон неща. Те другите с даймонди, мене му оставих. Който иска да играем или Егорс едно с едно, или там Skywars или Skybook, не знам, да пише в коментарите. И ни с Сергей 20 може да се преценим. Сергей, след малко спираме клипа, да знаеш. Да знаеш, ще има още клипове, обаче в друг сервер. Да знаеш. Егорс може да играем за Егорс. Skywars му сега може. Ти къде си? Но да знаете, може. Джумпа. Аз няма друго. Аз искам да разгледам моя той рун евента. Рун евент. Не такова. Абе, хора, какво има в мене? О, колко много полшени! На рун евент. Аз се пълня с полшени хора. О, целя съм инвентар в полшени. Телепорти се, бе! Ето така, пред тебе.